Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion. Тази вечер имаме удоволствието да присъстваме на изискана китайско-българска модна изложба и церемонията по откриването на ново модно ателие Хумбан. Останете с нас! Камерата на Code Fashion вече е и Жени Живкова. Здравейте, как се чувствате тази вечер? Здравейте, добре, благодаря. Какво ви подтикна да подкрепите китайско-българската изложба? По принцип, китайско-българското сътрудничество и приятелство датира от много отдавна и винаги съм го подкрепяла. Аз лично имам много близки отношения с Китай, с китайския народ, също така и с културния център и подкрепих идеята за това модно събитие, също така младите таланти, които участваха и представиха свои облекла и изобщо цялата идея. А бихте ли ни казали какво ви впечатлява в китайската култура? Впечатляваме древността на тази култура, китайската философия, китайската култура като цяло, цветовете, красотата, тези ръчни елементи, които има навсякъде в китайската култура и китайската мода, китайските облекла. А какви са впечатленията ви от събитието като цяло? Събитието беше много добре организирано. Мисля, че трябва да има повече такива събития. Аз лично съм присъствала и на друго подобно събитие тук в културния център и отново бяха представени традиционните облекла ципао на китайска дизайнерка. С Веселина Ангелова, организатор на тази вечершното събитие. Здравейте! Ще ни кажете ли как се роди идеята за китайско-българска изложба? Здравейте на екипа на Code Fashion. Благодаря ви, че сте наши гости и че отразявате нашето събитие. За нас е чест. Роди се идеята спонтанно, но и благодарение на много години работа с Китайският културен център. Аз като член на международното жури на Miss Model of the World съм щастлива да представлявам България последните повече от 10 години и българската красота в Китай. Ето защо тази вечер създадахме мост между културата, мост между китайската мода и българската естетика, мост между изкуствата на двете държави и на двата народа, които всички знаем, че са братски народи. А бихте ли ни казали какво ви впечатлява в китайската култура? Изящество. Красота. Елегантност. Вие ги видяхте и в българските момичета. Всичко това ни свързва. Имаме много общи елементи, детайли, с които да работим за в бъдеще. По проекта Българския мост с китайската култура и българското изкуство с китайската мода, така че за в бъдеще ще бъдете гости и свидетели на много подобни събития, с които да направим препратка между модата, красотата, изкуството и естетиката между българският и китайските народи. Нямаме търпение. А според вас събитието, на което присъстваме днес, ще спомогне ли по-нататъчното задълбочаване на културния обмен и сътрудничество между Китай и България? Разбира се, точно това е нашата идея, благодарение на гостоприемството на Китайския културен център, на съдействието на китайската делегация от Нинбо, които са побратимени градове,
с нашият град Варна, но те, както виждате, се разпростират и тяхното сътрудничество дойде и в София. Тази вечер ги посрещнахме, показахме им българска национална етномода, представихме пред тях китайските дизайнери, творящи и учещи в България. И съответно приключихме прекрасната модна фиеста с китайски национални одежди, като открихме Хубан център, в който даваме мост между двете култури, между двата народа и показваме модата на българската шевица, българската дантела, заедно с китайската естетика и мода. Много благодарим за разговора и нямаме търпение да се насладим на предстоящите събития. Благодаря ви, винаги сте добре дошли. Благодаря. Благодарим на момичетата.